Тук сме на разклона пред Виница и се опитваме да проследим откъде тръгват водите за Варна. И се оказва, че тук има една самонаправила се от природата канавка, която хубаво отвежда водите и извън шосето и право ги завежда някъде много към брега. Така че да не се учудваме, ако Варна град при един хубав дъжд стане Аспарухово 2.